Toisa, Mario, та царов връща назад. Хубаво подаване сега към десния фланг, възможност за домакините, подаване в наказателното поле. Добра игра сега там на Джонатан Машадо. Тя да отнеме тази топка. Лолала сега с топка пред наказателното поле. Машадо разтяга надясно. Мир с фокуска на Мари Петков. Машадо с дълго подаване на ляво, където е Лулала. Той не успя да обладее тази топка. Машадо. Кацаров за Лулала по левия фланг. Лулала надиграва се едно на едно. Задържа чили прето. Той с подаване към Христо Иванов. Възможно за Лок София. Това е 2 на 0. 2 на 0. Джонатан Машадо бележи в тази ситуация с този техничен удар в самия край на срещата. Джонатан Машадо прави резултатът. 2 на 0 за Лок София. Става нам на Левски лом. В игра Гален Ненов. Я Кацаров сега за Джоната Машадо. Машадо надясно, където е на Рапосо. Добра игра на Селсо Рапосо за Джоната Машадо. Центриране на Машадо. Възможност за на Христо Иванов. Той за автора на попадението при малко Джоната Машадо. Той за Селсо Рапосо. Рапосо центриране в наказателното поле. Лолала и това е 3 на 0. 3 на 0. Два бързи гола. Рапосо той комбинира с Машадо. Добра комбинация между двамата. Хубаво подаване на дясно, където е Селсо Рапосо. Той комбинира с Джоната Машадо. Задържан бе той и все пак продължава. Хубаво към Джоната Машадо.